Isto deve ter as burkta e nescom na vikajam. Mislim pa moj Minecraft server. И искам да ви питам дали искате да играете в него. Minecraft server, не знам още как се казва, ще измислим, ще направим фен страничка и тъм подобни. Ох, няма да обяснявам сега, но искам да питам някои ютубъри, които искат или нещо такова да кажат просто аз искам, ще им погледна каналите, ще свържа с тях и ще ги питам. Имам на положение двама човека. Единия 100% сигурен мисля, че ще го попитам, дано се съгласи. Но другия не съм съгласен. Не съм много. Аз пък не съм съгласен, но не съм много сигурен да е. И той ще иска, но ако искате, може да ви до 10 човека. 12. Но ние ще кажем първоначално 10. Това че 10 човека. Ако искате на. Точно направете кандидатури, напишете, качете ги в канала ви, напишете готово, харесайте клипа, разпределете с приятели. Опа, опа. Нищо не се чуе. Нищо не се чуе. Значи, ако искате да запишете за сервер, трябва да харесате този клип. Да го коментирате. Не съм казал да се абонирате, ако искате да се абонирате. Не го правя за абонати. Споделете клипа с приятели. Те да, ако искат, те да качат клип. Как правят нещо в Minecraft, как стоят, например, някое оцеляване. Да кажат, например, ето този клип направих, ето какво. Някакъв оцеляването му, например, в Minecraft, така снима клипа и прави оцеляване. Minecraft си покажа оцеляването, един клип. Кога е построил? И аз ще го кажа, аз ще видя и ако го избера, ще пробвам син човек да анонимен този човек, той си неко е, да направим сервер и няма да е като парата. И това беше всичко този клип, надявам се ви е харесал, знаете, харесате, споделете, напишете в коментарите готово. Направете кандидатура, платете ми линк и до